Здравейте, аз съм Иво. Аз съм Радо. Намираме се в залата на Hack България. Както виждате, хората покрай нас пишат код и решават задачи. Искаме да ви представим нашите партньори, без които курсовете ни през март месец нямаше да са възможни. Нашите генерални партньори са Apples България, както и Nemetschek, VMware, както и TopTal, фирмата програмиста и разбира се Software Society. Гледайте! Здравейте, казвам се Виктор Атанасов и съм изпълнителен директор на фирма Програмиста. Фирмата ни подкрепя курса по JavaScript, който този сезон ще бъде в Hack България и изключително сме excited и looking forward да видим как ще се получи тази година. Станах програмист преди, може би, около вече 8 години, в които геймингът и геймърството ме изпрати, както може би большинството хора на тази възраст. Трябваше да правя сайт, което по-нататък ме зареби и в крайна сметка започнах да чопля по-сериозно проект. Като един бивш геймър, клавиатурата и изобщо периферията е изключително важна за мен. Продуктите на Razer и на SteelSeries са може би най-любими, с Razer Diamondback за мишка и с Razer Voodoo клавиатура. Любим текстов редактор, бих казал, че използвам Vim, ако трябва да свърша нещо бързо, особено ако трябва да го свърша на production машина или работя нещо малко за себе си. Иначе, ако е нещо за фирмата, PHP Storm, NetBeans са достатъчно capable редактори да ви свършите работа.